и виждаш какво е по-тук и тук. Това разстояние е толкова по-дълго от това. И оттам вече нагоре се спускаш разстояние, горната част на клона по-дълго се завърши. Кръжок наистина е едно
чудесно средство за събиране на хора с еднакви интереси, които се занимават с подобни или едни и същи дейности. В случая няма значение на наименованието, в случая това, което става в центъра за работа, част от школата по предупредително изкуство, е наистина нещо впечатляващо и мисля, че няма човек, който да не разбира стойността и значението на това мероприятие в кавички, което ежеседмично се грижат самите членове на ръководство на Център за работа деца и най-вече нейната родителка Вяра Савова. И лично да коментираме това разнообразие, което мислите в намерения, в идеи и резултати. Аз лично съм впечатлен от това разнообразие на материали и теми, които присъстват тук. Нещо огромно за една изложба, която наистина трябва да се види и да стои по-дълго време. Надявам се, че учителите, които по една или друга причина са били в този кръжок и вече не се занимават с изкуство, ще успеят по някакъв начин да вдъхнат на децата си надежда и да ги подготвят така, че да продължат с това чудесно занимание и рисуване. Давам думата на Вяра Савова. Първо, добре дошли на всички. Предполагам, че всички тук сте наши приятели, приятели на дейността на школите по изобразително изкуство при Център за работа деца, което означава, че имате отношение, нещата са ви докоснали по някакъв начин и в годините, или да кажем семейството. Така че добре дошли на деца, родители, приятели, колеги и на всички вас. Мислих си, когато стана тази изложба вчера, и пък бях много притеснена дали ще се получи, но стана страхотна, и си мислих, че с Богова, че красота тук няма място, не може да се случи. Но с момичетата от хора нашата се получи и като визия, и като звук, така че да им благодаря специално на момичетата. Така, като казах благодаря, трябва да започна с благодарност. Списък не съм ти направила, тъй като при всички случаи ще забравя някой. Първо искам да благодаря на родителите, че сте създали такива деца, че сте ги довели, че сте ги пуснали, за това, че сте ги възпитали. Благодаря на децата, за това, че ми се доверяват и че споделят с мен една голяма част от своето време и още по-голяма от моето време. Да благодаря на приятелите, които ми помагат с всякакъв вид подкрепа. Тази изложба бе реализирана основно благодаря на нашите приятели от художествената галерия Илия Бешков, с които работих вече над 25 години, но и с помощта на много мои приятели лични. Истина, приятели, и с помощта на много деца. Не е лесно гледането, понякога сияха метлата, но тук пък има професионално да се кръжи, така че ми простете. Резултатът е страхотен. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че много се радвам, че тук виждам мои възпитаници от преди много години. Виждам мои възпитаници с своите, вече лични възпитаници с своите деца, което ми дава надежда, че доброто може да продължи, тъй като това са моите деца. Това там на стената са моите деца. И вече имам други деца. За мен е много емоционален момент. Опа! Пак започвам. Така, спирам. Много емоция, докато се вадят нещата, докато се гледат, спомням си моменти, начин по който се правили, какво сме си казали. Това е безкрайно много уистина емоция. Ще съм щастлива, ако част от нея ви покопа. И сега, разбира съм се, разбира се, искам да кажа, че освен, че децата при
нашите школи, освен че рисуват, творят, нали, ръчат с пилотирани и така нататък, ние сме правили много плетени. Първо като нещо различно в тази изложба, на най-горното ниво ще видите едни керамични пластики, които са наредени на земята. Тези, които се докосват до керамична пелена, че когато се вади керамиката от пещта, се остава на земята. Това са работи директно извадени от пещта. И най-скорошните ни неща. Това лято направихме прекрасен пленер в Червен бряг. Децата, които бяха там, знаят колко работиха. А едно от тях каза: госпожо, ние работим откакто сме дошли, пък не се чувстваме уморени. Това е творчеството, когато се отдава. Така че вие можете да ги разгледате. Така. И другото нещо, което е ново за тази изложба, е на места по керамиките ще забележите листчета с сини червени точки. Това са нещата, които аз съм решила да оставим за архив към школите по изобразително изкуство и в Центъра за работа с деца. Всички останали творби керамични са на ваше разположение и целта е следната. Има една урна в началото, има едно дете, нека да дойде детето Валерия Романова. Това е Валерия, тя е на 13 години. Валерия, както и много други деца, нещо, което много ме притеснява и тези деца, дали къде и други, знаят колко много държа на стойката, нали? И би връзна за столовете и така нататък. Те са ми се хвалите, че се изправили. Така, на децата вече не се обръща внимание на това нещо и понякога се забелязват проблеми, вече когато става по-късно. Та това дете има проблем и трябва да се реши възможно в най-скоро време сериозна операция на гръбнака. Обаче, има нужда от пари. Виждате, те са три деца, не е непосилно, 25 000 лева им трябват. И други инициативи в подкрепа на Валерия има. Но това, което можем да направим ние, да ви дарим керамика, а вие да дарите средства. Идеята е следната. Пускате в урната парички, кой колкото има, колкото може. Има лищите и химикалки, написвате си името и слагате пред работата, която ви е харесала и вече не е маркирана вашето име. Така вие заявявате личното си участие в тази инициатива. След това, на 28-ти, когато ще се разбили изложбата, минавате, взимате си своята керамична творба, за която се намерили дома, т.е. вие сте осиновители на тази творба, и името вашето го пускате отново в урната, за да знае Валерия колко много хора сте подкрепили. Нека да я поздравим и пожелаем. Сега, изложбата е огромна, ще бъде отворена до 28 октомври. На много места коктейл не сме направили, обаче от нашите вълшебни бомбонки или техни бръкчери сме сложили в тях и купички. Така че може децата да минават и да се чертат, да изпитат допълнително удоволствие. Но ви моля, това е художествена галерия. Хартийките в джобчето и после някъде в кошче, нали? Благодаря ви отново, че сте тук. Благодаря ви, че вече има Валерия помощ. И се надявам да има още. Много ще се радвам, ако успея да преведа само тези, които са маркирани. Много ще се радвам. Честита ви изложба, защото тя е на града, тя е на всички вас. Тези деца, които са представени тук, освен че са мои, които те са на родителите си, те са на този град. Те са на тази държава. И ние трябва да сме горди с тях. И по всякакъв начин да подкрепяме и новите наши деца. Защото знам, че те стават добри хора, че не са агресивни, че са всеотдайни и че когато имат възможност, помагат на този за тях. Благодаря ви за вниманието, приятно гледане.